да си направите много неща, но нека започнем. Тук са ни дадени няколко материала, повечето са ненужни, лавата не е нужна. Това, защото вече има. Така ще ви предпоръчам това да го махнете и да сложите едно отдолу. Така че да задържате, вместо да чупите, да изчакате, пак да чупите, просто си задържете на въздуха. И днеска ще си запознаем с Skywars, Skybox. Ще правя и Skywars епизоди, но както и да е. Skybox епизодите най-много да са до 100, може би, повече, защото най-много до 40 и няколко, според мен. Ще спра видеото за малко, докато събера много камъни и да разпространя. Това са най-важните неща. И нека започнем след 3, 2, 1 и здравейте, обратно съм. След като направих цялото това, но аз ви предпоръчвам с Stone Swap да си го удължите, за да не харчите много камъни, цели, ще ви отнеме много. Поне около 3,5 стак, доколкото виждам, да направите за цялото това, плюс още да го удължите, но както и да е, падна ми се един Ender Chest и ако ви се падне ключ, то нормално всеки път се пада, отивате на Warcraft. И след това, тук има късметлийски чест и Волт чест, в който можете да си ги таковате, но както и да е сега, просто го отключвате и ви се падат различни неща. На мен тук все ми се паднаха 3 Ender Pearl. Но както и да е. Нека се върнем и да продължим. Така. Като за следващото ниво бихме най-добре да направим безкрайна вода. И да вземем сяплингове, ако има. Няма ли да пусна? То майке имаше, да, има 5 вътре. Така. До сега не ми е... падна едно, да. Това се ми трябва. Така, да убереме. Така. Ще го сложим малко. Тук. Така. Сега да направим безкрайна вода, която се прави по следния начин. Правите 4 на 4 без 2 на 2, обаче внимайте да не паднете. Така. И сложете лед от едната страна и от другата. Точно така. И ги счупете. И ви се получава безкрайна.
вода. Така. Идеално. Сега нека направим една малка ферма. Обаче преди това да ви кажа, че точно над дървото има пясък. Всеки ще го намери. И ви дава точно 3. Така. Идеално. Сега. Нека... Аз не взих ли на плюс? Както и да е. Така. Запечнах. Така, сега да върна това обратно. И така, сега следващата част ще бъде добре да направим ферма. Нека да направим кактуси. Тука. Мога да ви кажа, че като напишете черта, че имате мисии, които да изпълнявате. Трябва да съберете 64 купчета стоун, 2 ябълки, 64 кактуси, сугаркейн, 128 диня, 64 пампкин. И тук вече накрая трябва да направите вашия Айсланд до 20 левел. Да направите вашия Айсланд 20 левел. Можете да си го проверите, като напишете черта Айсланд левел. И ще ви покажа, аз в момента съм 7. И когато продължавате да го оголемявате и да построявате големи неща, можете да направите по-голям вашия левел и да вземете Айрон кирка. Това е наградата. Но нека да се върнем сега. Ще поседиме sugarcane. Какво още се ни трябва? Малко. Първо да си направим една мотика. Да, при тук ще порасне едното дърво. После ще го бера. Малко да поразчистя. Така. Сега да направим една мотика. Идеално. Това. Тук две. Така. Къде да сложа другото? Тук. Така. И сега нека да засадим. Така. Тук ще сложа и две такива. И това трябва да се премести. Така. Това е за началото. И това беше за първия епизод. Ще се видим в следващия. И да, това беше. Лек ден!